Здравейте, казвам се Светлин Калин Пенков и днес ще разглеждам едно стори, което Светлин Калин Пенков качи на неговият акаунт на стори в Instagram акаунта си. Ще опитам да ви обясня хуморът в цялото видео и да направим бърз анализ на всяка мини шега, която е направена в Instagram страница сторито. Нека да започваме. Преди малко се върнах от Ремедиум на Витошка. За тези, които не знаят, Ремедиума на Витошка е единствената аптека, от която може човек да си вземе панкреатични ензими, което ни кара да осмисляме възможността, че Светлин може би страдал от хроничен панкреатит, което води до малабсорбация на мазнини и масно разтворими витамини, които често се намират в различни плодове и зеленчуци. И буквално 2 минути преди да влезна в входа, някакъв травестит ме спря и ме заговори. Носеше турбичка, хартиена турбичка на Starbucks. Стигмата зад както вече знаете, стигмата зад биоразградимите турбички е една, която засяга нас като цяло общество. И транссексуалните мъже често получават вината за всичко, което се смята за женствено или просто глупаво. Главно заради простия ни менталитет. Хартиена турбичка на Starbucks, която беше пълно догоре с кайсии. Каза ми, че съм едно изкушаващо котенце. Той е работник в кол-център. Тук шегата прави директна препратка към фразата, която идва от английски, а именно catcalling, което директно се превежда като освиркване. И в този случай той работи в кол-център, следователно прави обаждания, а аз съм котката. Това е шегата тук. 5 лева. Тук идва най-забавната част, така че ще направим Try not to smile challenge, където ще се опитам да не се смея и да не се усмихвам на тази част от видеото, тъй като тя е най-забавна. Започваме. И го накарам да се чувства добре. Ще ми даде 10 кайси и 5 лева. Да. Ето там го срещнах. Шегите тук са няколко. Първо, след като Светли ни обяснява какво е предложението на травестита, ние сме подготвени да видим как Светли държи кайсия в ръката си. Вместо това, той държи ананас, което ни хваща неподготвени. И точно това прави това толкова забавно, че всъщност избягва традиционния формат на шегата, в която нашият герой реално държи плода, който кореспондира с този, който са му предложили, импликирайки, че реално той е приел сделката. Но тук нещата се задълбочават още повече, тъй като след като направим съвсем очевидното наблюдение, че Светлин държи ананас, почваме да се замисляме дали Светлин не е взел 5 лева, с които да си е купил ананаса. При всеки случай това не е много вероятно. Нека видим. Ще ми даде 10 кайси и 5 лева. Да. Ето там го срещнах. Много се пазете, има супер болни хора по този свят. Аз съм един от тях. Какво е това? Ресто! След една бърза проверка стигам до заключението, че един ананас на българския маркет днес в София струва 3,25. Следователно, ако Светли наистина е дал тези 5 лева за един ананас, би му останало ресто 1,75, които можем да видим на земята. Живееш достатъчно дълго и разбираш, че независимо кой или какво си, рано или късно всички падаме в войната.
Не, това дори няма по-дълбоко значение. Това е просто лигавщина.